Добро утро! Вие сте отново с Красиви отвън и отвътре с мен, Дони Василева. Днес имам една много специална гостенка и тя се казва Светлана Арсова. Това е дамата, която работи като гримьор в телевизията и която ни разкрасява, за да изглеждаме така за вас. Светлето, преди да поздравя, ще ви кажа, има две издадени книги по гримьорство. Освен това е над 40 години гримьор. Вижте как изглежда. Добре дошла, Светле. Благодаря ти, че прие поканата ми. Добър ден на всички. На мен ми е много приятно, че съм вече от тази страна, на студиото. Ако мога да бъда полезна, ще ми бъде с удоволствие. Ти си човекът, който се занимава, ти си тази, която разкрасява дамите, която работи с лицата на жените. Тоест, ти си тази, която наблюдаваш кожата отблизо тогава, когато идват при теб без да са гримирани. Тоест, ти много добре знаеш, най-добре от всички, колко е важно кожата да бъде поддържана, да бъде свежа, да бъде хубава, защото аз обичам да казвам понякога, и най-гениалният художник не би могъл да нарисува хубава картина, ако платното е грубо, ако има неравности. Предполагам, че всички ще се съгласите с мен, така че кажи като начало, колко всъщност според теб е важно платното, върху което рисуваш? Ами, най-важното е това. Винаги, когато започваме да работим грим, и въобще за учениците ми, казвам, че най-важното е да направим много хубава кожа. Защото ако направиш едни прекрасни очи или много хубави вежди, изрисуваш устни, ако няма преди това добре направена кожа, целият грим не се забелязва. Това е едно от правилата в телевизията. Някой път много се бърза. И тогава това, което можеш да пропуснеш и да не гримираш, са очите. Но не може да пропуснеш фондютена, кожата, обема общата, на лицето, да, и устата. Това е когато се бърза, така че не е случайно. Кожата е едно от... Нали, първо, тя е много важен орган в човека, нали, третия отделителен орган, и за него трябва специална грижа за орган. За да получим хубав грим, за да изглеждаме добре гримирани, трябва да предложим на гримьора добре поддържана, свежа кожа. Така че в противен случай, нали, чудеса няма как да очакваме. Много се забелязва. Ако нали, сега може грима, може да прикрие. Нали, той затова е грим. Няма как да сме красиви. Грима е даден от както човечеството, нали, съществува. Но ако кожата е хубава, самия грим е по-хубав. Всичко става по-различно, защото основата, когато я имаме, е лесно да правим нещо. Светла, искам да те попитам, ти правиш ли си домашни маски вкъщи? Обичаш ли да се грижиш за твоята си кожа по по-специален начин? Аз обичам да се грижа и поначало обичам натурални продукти. В интерес на истината аз ползвам много масла. И където и да пътувам в по-екзотични... Етерични масла, нали така? Ами, етерични, да. Сега, дали са арганови, дали са някакви други масла, дали ще бъде елей или каквото и да е там, при всички положения обичам масла да слагам, и то не само на лицето, по цялото тяло. Така че това е което... Ти си привърженик на маслата. Аз съм привърженик на маслата. Супер, чудесно. Аз също обичам маслата. Не е дошло ред още да показвам маски, в които ще ползваме повече масла. Но днес съм избрала и сега ще ти предложа и на теб. Можеш да си я направиш вкъщи, както и да препоръчваш на дами, които така вече са на една възраст, да речем 40+. Защо? Защото днешната маска има изразен така наречения ботокс ефект, който се дължи на нишестето, защото нишестето е естествения ботокс всъщност в природата, с който разполагаме и който доста дами не го ползват, някои не са чували, други имат съмнения, но аз ще ти предложа на теб да опиташ ето тази маска, която е много елементарна, но работи наистина много добре и изпъва добре
лицето. Тези от вас, които нямат все още бръчки, ще отложите много във времето появата. Има тези, които имате, по-фините, дори ще усетите, че могат да се заличат. Единственото условие е да сте постоянни, мили дами, и да не очаквате, че като направите една маска и ще се събудите с ново лице. Това няма как да стане. Сега ще покажа компонентите за днешната маска. И трябва ви сварено нишесте. Царевично нишесте, което сте го сварили с съвсем малко водичка. Знаете как се вари. Има много видеа, в които съм показвала как се прави. Можете да си сложите в едно бурканче свареното нишесте, а не да варите всеки ден и да го ползвате няколко пъти. Това е още едно предимство. Т.е. няма да правите всеки ден нова смес. Трябва ви маничко зехтин и един жълтък. Това е маската за днес. Аз а ще къде започна. Ще се съхранява? В бурканче, в хладилника го слагате. Да, ето аз съм го направила предварително и ще си имам за известно време. Две супени лъжици ви трябват от нишестето, един жълтък и зехтин. Докато бъркам маската, обаче, аз ще те поразпитам, защото знам, че ти си завършила теология, нещо, което е изключително, изключително интересно. Искам да ми разкажеш откъде дойде интереса в теб към тази точно специалност. Не е много типично жените да завършват теология. Разкажи нещо повече и каква е твоята връзка специалната с Бог? При мен е стана много някакси... Ако бяха ми казали, нямаше да го вярвам. Че въобще ще стана вярваща или пък даже, че ще завърша теология. В един момент някакси ми се прииска да разбера каква е тая философия, която лекува. На колко години беше ти? Кога се случи? Това се случи в по-късен етап от възрастта ми. След 45 започнах да се интересувам от това. И някакси ми се искаше да разбера как точно като поискаш нещо и то се случва, Когато поискаш нещо добро и то се случва. С много хранителен режим съм се занимавала, за себе си съм го практикувала и обичам да пия билки. С каква цел? Здравословно. Цел здраве. Да, ма не защото ти имала проблеми имала с здраве. Имала съм проблем и така съм оздравяла. Обърнах се към Господ. Към вярата. Към вярата, към храненето и в един момент оздравях оздравях, както казвам аз, от раз. Просто се събудих здрава. Аз не го крия това. Обичам да го споделям. И тогава реших да се занимавам по-скоро, по-сериозно да прочета, да се запиша в Софийския университет, да видя каква е тая философия, която лекува. И така намерих християнството в по-голяма дълбочина. И много интересно. И ти стана интересно и реши да... Да уча, да. А трудно ли се влиза да се учи теология? Не, при Господ няма как да се влезе трудно. Там винаги всичко е много лесно, така че искаш да учиш, дават ти възможност. Дори доколкото знам сега е безплатно. А много жени ли има? Не много. То поначало няма много хора в кой знае колко в университета. И това е образование, което се учи на по-късен етап в живота на човека. Трябва да си малко по-осъзнат. Няма много млади хора. Какво имаш предвид, млади? Няма 20 годишни студенти? Да, няма. Има много рядко дошли от някъде там, от семинарията, момчета и така нататък, mm-hmm. или от семейства, които са въцърковени. Но хора като мен е от средата на суетата и от светските среди, според мен е, няма чак. Да, ти работиш с популярни лица, работиш с телевизионни екипи и в един момент да... Да, обаче това много ме балансира, много ми дава здраве, много ми дава някакси моя душевен мир и много отговори съм намерила точно в богословието и в теологията. Mm-hmm. Там, примерно, сега ще кажа нещо интересно, но в 138-ми псалом се казва «И даде Господ билките в полза на човека». Така че, не е нещо дървеното масло. Щом излиза от земята, щом идва от природата, щом е нещо, което
съществува, то няма откъде другаде, да, освен от Бог. Ето ги тези неща, които ние ще ползваме сега за разкрасяването ми. Те също там идват, нали? Няма нищо изкуствено създадено. Колкото повече се придържаме към естественото, към нещата от природата, към... Точно тя е и връзката ни с Бога. Това е част от вярата на всички нас. Толкова по-добре е, т.е. да се храним здравословно, да си правим здравословни маски. Ето сега това, което аз ти показах и те предизвиках, е готово, не в идеално гладка консистенция, защото нишестето е сварено по-рано. Ако го направите тогава, когато сварите нишестето и веднага сложите жълтък и зехтин, ще ви се получи доста по-гладка консистенция. Ако тази обаче на следващия ден направите, примерно както аз, я мините през цетка, аз много обичам да са ми гладки маските. Тя може да се постави по всякакъв начин на лицето, но аз много обичам да ми е абсолютно гладка. Така че, ако това сега го минем през една цетка, ще стане наистина идеално гладко и нишестето има уникален, уникален ефект върху нашата кожа. Трябва да се прави обаче така няколко пъти. Аз те предизвиквам наистина да си направиш тази маска, просто да си свариш малко нишесте и другото, останалото го имаме в хладилника, винаги под ръка. И да опиташ. Добре изглежда, между другото. Добре изглежда. И е супер лесно, нали така? Да, и е супер лесно и с съставки, които са абсолютно достъпни. Постоянно. Да, много често обичам да казвам, част от моите маски струват наистина стотинки, защото един жълтък всеки има. И нещата, които забъркваме, понякога наистина струват стотинки. Останалото е желание. Време всички имат, защото няма свободни жени, които цял ден стоят и само се чуят, нали, какви маски да си направят. Да, всички се заети, всички работят. Но когато има добро желание, когато си планираме добре времето, можем сутринта, докато си пием кафето, да си забъркаме нещо и да си направим. Нали. Никой не става от леглото и да тръгва веднага за работа. Всички имаме едно такова време. Време за нас. Точно така. Или пък ще си легнем малко по-късно от останалите в семейството. Ще си отделиме едни 30-40 минути за себе си. Съгласна си, нали? Да бъдеш красив. Да. Хубаво е. Да. Нали, може да си вярваш, може да си гримьор, може да си водеш, може да си всичко. Обаче, ако си красив, направо това е вече бонус. Така мисля аз. Хубавата кожа. Аз ти пожелавам да гримираш все повече дами с хубави кожи. И тогава, когато видиш някоя, която има нужда от така да се освежи, да и се подхрани, някога да се хидратира. Виждала си дехидратирани кожи, как изглеждат, нали, колко е трудно след това да нанасяш продукти. Става на едни малки такива като люспи и се чудя... И се запълват, да, бръчките с фондютен и става, да. Никой няма да остарее с изпънато лице, това за всички ни е ясно, но колкото повече се грижим за себе си, толкова по-добре и ще отложиме в времето появата на така дълбоките белези и бръчки. Искаме да сме свежи, искаме да сме млади, така че аз ще те помоля, когато твоите клиентки, които идват и сядат за грим, имат нужда, препоръчва им да правят домашни маски. И ако се колебаят, им е сложно и не знаят къде, ето има къде да гледат нашите предложения. Така че да сме максимално полезни на дамите. Ще го практикувам и предай нататък. Супер! Ето имаме си едно ново предизвикателство. Ето сега го започна Светлето и аз ще го казвам на следващите ми гостинки. Да. Моля те, предай нататък. Да. Нали, направи маската и ако ти хареса, разкажи на колкото може повече. Да. А какво е отношението ти към козметиката? Аз обичам. Сега колкото и да... Нали, да, в 21 век аз съм за козметиката. Обичаш кремчета, обичам, серумчета? Да, обичам, обаче си мисля, че примерно колкото и кремчета и козметика, когато видя някакво много-много лошо лице, казвам спри всичко, нали, вече подсърдена кожа, казвам спри всичко, най-много да слагаме масло от шипка, ако много ти стане сухо.
Тогава вече даваме заден. Много добър и според съвет. Мен е, има хора, които почват и това слагат, и това, и това, и то става даже объркване. И то става, казано на български, манджа с грозде, и лицето и кожата блокират и ги объркваме. Наистина, спрете всичко, когато имате проблеми. Правете само по-елементарни домашни неща и ще оздравеете. Светле, безкрайно ти благодаря за хубавите неща, които разказа, за това, че прие предизвикателството. Такъв хубав тандем сме. Да, да, наистина много хубаво. Като екип. Хареса ми тук. Пак, хареса пак ти, ще може да, от време на време. И от тази страна е добре. Благодаря ти за това, че ни разкрасяваш, за това, което разказа. На вас пожелавам да си останете красиви отвън и отвътре. Бъдете здрави! Маска за лице с ботокс ефект. Необходимите продукти са 2 супени лъжици сварено царевично нишесте, 1 жълтък, 1 чайна лъжица зехтин.